Здравейте и днес. Иска ми се да говоря за това, как виждаме хората, как ние виждаме хората вече. В течение на нашето израстване сме в различни ситуации, които определят как да възприемаме живота, как да възприемаме света. Дали чрез нашите родители, чрез възпитателите или чрез връстниците, в нас се наслагват множество вярвания, убеждения, това е така, онова е онака. Развиваме различни защитни механизми, начини да се справим, да оцелеем и всичко това си го пренасеме в целия си живот. И тези всичките неща аз бих ги нарекла филтри. Филтри, все едно филтър, през който минават различните факти в живота ни и начинът, по който ги оценяваме. Това, което означава едно нещо за един, не е същото, което означава за друг, заради различните филтри. И на базата на тези филтри обаче, не само външния свят влиза към нас, но и ние виждаме, гледаме през тях навън. И затова много често попадаме на едни и същи хора. Не защото хората са едни и същи, а защото ние ги виждаме по един и същи начин. И казват, че привличаме едни и същи хора към нас. Всъщност, привличаме това, което имаме нужда, а именно да видим през собствения си филтър едни и същи качества в отсрещния човек. Имаме нужда да видим тези качества, за да изживеем нещата, които познаваме, които са ни привични и да се чувстваме в комфортната си зона. Дори тази комфортна зона да е свързана с усещането, че сме голяма измет и заслужаваме насилие и всякакви такива неща. Това пак е комфортна зона, за съжаление. Просто си мисля колко е важно да си дадем сметка, че гледайки към човек, се свързваме с него на базата на това, което искаме да видим. Това е основното ми послание днес. Ако аз искам да видя в човека неговото добро, неговата душевност, неговите качества, неговите добродетели, всичко това хубавото, което той задължително притежава и може да внесе в света, независимо дали е проявено или не е проявено, тогава аз по някакъв начин настройвам себе си на това, на тази вълна, сменям филтъра и започвам да гледам през този филтър. И така, гледайки през този филтър, това винаги, винаги оказва влияние върху начина, по който другия ще се прояви спрямо мен. По същия начин, ако поставя филтъра, свързан с унижение, недостойност и всичко останало, и гледам в другия само и само за да видя, да открия и да си докажа, че ето той е такъв и такъв, жесток, груб, подел, всичко останало, тогава той няма много избор да се прояви по друг начин. Или трябва да е някакъв факир на осъзнаването, разбирането и всички подпрагови механизми, които движат енергията на взаимодействие. И така, чрез собствените си филтри, всъщност ние определяме начина, по който хората ще се проявят спрямо нас. Това е като музика, защото създаваме една настройка в себе си, една нагласа и даваме възможността на другите да влязат в резонанс с нея. Те може и да не влязат, тогава нямаме хармония. Мига, в който влязат, имаме хармония. Хармонията може да затвърди нашето ужасно преживяване и да ни докаже, че ето аз съм права, защото този човек наистина е лош. Или да затвърди нашето положително преживяване, което е: радвам се, че си позволих да се надявам на доброто в този човек, защото ето то се случи. И така. Това е начинът, по който си обяснявам българската поговорка: каквото повикало, такова се обадило. Колко простичко са го казали. Но дано всичките тези обяснения дават малко по-разширена гледна точка за вас, както и за мен, защото аз много често си ги мисля тези неща и всъщност изпитвам действието им. Дори в обучението ми по сугестопедия, което беше един прекрасен период в живота ми, там един от законите е преподавателите да бъдат с настройката, че учениците в класа, в курса, който обучават, имат
необятни и безгранични потенциални възможности да научат материал, който е над 10, 20, 30 пъти по-голям от това, което по принцип се преподава и би могло да бъде научено. Да имаш вярата, да имаш очакването, че човекът може много-много повече. Очакване не изискващо очакване, а очакване свързано с свобода и свързано с наливане на целия фокус и внимание на мен самия в това хубавото, което знам, че присъства в другия. Да я знам, не да вярвам в него, да го знам. И това е, което искам сега да ви споделя. Надявам се да преработим филтрите си и да изберем този, който може да донесе най-много жизнеотвърждаващи и хубави взаимодействия помежду ни. За сега, довиждане! И така както виждаш света, така света се проявява спрямо теб. И тук е и поговорката на Мечопух. Колкото повече, толкова повече.